Искаш да подобриш продуктивността си. В това видео ще ти споделим 5 съвета, с които да постигнеш повече за по-малко време. Започни деня с план. Направи списък с най-важните задачи и ги подреди по приоритет. Така ще имаш ясна представа какво трябва да свършиш. Избягвай разсейванията. Когато работиш по задача, фокусирай се изцяло върху нея. Изключи известията и си отдели време само за работа. Почивките са важни. Работи в блокове от време, например 25 минути работа и 5 минути почивка. Така ще поддържаш ума си свеж и продуктивен. Технологиите могат да ти помогнат да бъдеш по-продуктивен. Използвай приложения за управление на задачи, таймери или други инструменти, които ще ти помогнат да организираш времето си по-добре. Отдели време в края на деня да оцениш напредъка си. Проверявай какво си постигнал и къде можеш да се подобриш. Това ще ти даде мотивация за утре. Бъди продуктивен всеки ден. Абонирай се за още съвети.